Добро утро! Денят започва на 3 септември. Това е сутрешния блок с мен Христина Христова. Надявам се да останете в нашата компания в следващите 2 часа. Има защо. Ще направим пълен преглед на всичко, което се случи вчера в центъра на София в началото на новия политически сезон. Масови безредици до късно тази вечер. Множество арестувани, пострадали както от страна на протестиращите, така и от страна на полицията. Но за това ще ви кажем и след малко, защото и Румен има повече информация с новините, които сега ще видите в 7 часа. Добро утро, Румене. Добро утро, Хриси. Добро утро и на нашите зрители. Да, много тежка вечер. Сблъсъци, пострадали, арестувани. Над 60 е към този час бройката на арестуваните. За пострадалите малко по-късно ще уточним. Очакваме и брифинга на СДВР, който ще бъде в 8 часа. Само да вметна веднага, че е премахнат палатковия лагер на Орлов мост. Също ще имаме пряко включване след малко в новините в 7 оттам. Ние видяхме вчера масовите безредици в нашия ефир. Да кажем само, че за съжаление пострадаха и журналисти, както от Българската национална телевизия, така и от другите медии. Пълен преглед както на психологията на протеста, така и от тук нататък какво ще се случва, ще направим по-късно в предаването. Ще има и време и за спорт с Тереза Ставрева днес. Здравей! На фона на тези драматични събития, добро утро. Наистина много важен ден за спорт. Националният ни отбор по футбол тази вечер излиза срещу отбора на Република Ирландия. Петър Занев ще изведе отбора като капитан с капитанската лента. Това всъщност е новото. Повече обаче за тази и други новини малко преди 9. Какво ще бъде времето днес? Ще следим с Павлета Терезийска. Здравей, Павлета! Здравейте! Днес превалявания в следобедните часове на места в Западна България, да, най-накрая. И днес вече по отношение на пожароопасността, за която толкова говорихме, индексът е изключително нисък, т.е. днес няма вече такава опасност. На изток обаче все още слънчево време. Там в югоизточните райони и жълт код за 3 области, малко по-късно ще видим кои са те за горещо време. За пожарите също ще говорим с главен комисар Николай Николов, така че останете с нас. Започваме малко преди 7. Вижте някои от акцентите в предаването ни, а веднага след това е първите за деня новини по света и у нас. Накъде отива недоволството, ходовете на управляващите и цената на компромисите? Психология на протеста. Действията на полицията и на протестиращите. Психологът Росен Йорданов. Пожароопасно време, бедствия и мерки, говори главен комисар Николай Николов. Какво казаха политиците, какво разчитат анализаторите? Румяна Коларова и Слави Василев. Журналисти на прицел. Разказът от първо лице на репортера Николай Минков и на директора на новините на БНТ Даниел Чипев. И така разбрахте и преди малко от новините. Обявеното за народно въстание вчера, протести цял ден и цяла вечер не минаха без сблъсъци, напрежение между протестиращи и полиция. Така можем да обобщим 56-та вечер на протестите в София. Малко след 20 часа и 30 минути градусът на напрежението в триъгълника на властта започна да се покачва. Към полицейския кордон до Народното събрание полетяха яйца и бомбички. Къртиха се павета, които преди това, знаете, с жълтите павета на площад Независимост и бяха използвани срещу полицията. Влезе в употреба ислама, бали и всичко, което можеше да бъде използвано срещу кордона от полицейски патрули, които между другото вчера бяха изключително много в центъра на София. Част от демонстрантите няколко пъти направиха жива верига между протестиращите и полицаите, за да се предотвратят сблъсъци. Един от полицаите спечели дори аплодисментите на протестиращите, като издигна българския трибагреник. Жалкото е, че и трибагреници влязоха в употреба, а кадрите, които виждате, показват и множеството бомбички, които полетяха към полицаите. Минути преди 23 часа беше докарано и водно оръдие. То обаче изпълни своята по-скоро психологическа функция и не се стигна до използването му. Втори екип на Посвета и у нас беше обгазен. Колегите ни веднага получиха помощ от протестиращите наблизо. Предлагам ви сега да чуем именно мнението на някои от хората, които бяха вчера на протест. Пръщат хора наред и ги прибират без абсолютно никакво основание, никаква агресия, никакъв удар, хвърляне на абсолютно никакъв предмет. Хващат и прибират при тях без никакво основание, тръгнаха напред. Вие станахте свидетели на арест? Да! Полицаите бяха така добри мен да не ме приберат. Благодаря им за което. Удръка жени по главата. Аз видях,
За малко и мене да ме ударят. Абсолютно мирно си стоях. Да, около мене имаше хора, които бяха по-така бурни, но те тръгнаха и нарушили сме обществен ред. С какво сме нарушили обществен ред? А има някакви провокатори според мене, които хвърлят сето от това, по хората, по протестиращите и са някакви провокатори. От нас беше мирно до сега. Това, което категорично може да кажем, че имаше група от провокатори, а останалите, които не желаяха сблъсък с полицията, дори и малко по-рано се оттеглиха от протеста. А ето и равносметката, значи и след са задържаните по време на протестите през изминалата нощ. Това каза заместник директора на СДВР Антон Златанов. Използвани са бомбички, самоделни взривни устройства и сигнални ракети, които застрашават здравето на полицаите. От СДВР определиха действията на протестиращи като добре организирани. Вижте какво още каза комисар Златанов в извънредния брифинг, веднага след ожесточените сблъсъци и след полунощ пред сградата на Народното събрание. Здравейте! Не мога да кажа добър вечер, тъй като тя не е добра. Това, което се случи днес в София, беше дълъг маратон от масови безредици. От ранните сутрешни часове в града бяха организирани протестни действия, на които дойдоха хора по своето убеждение и се опитаха да изявят своето свободно мнение и своя протест. За съжаление, дойдоха и много хора, чиято единствена цел беше да провокира напрежение, сбивания, нахлувания в сградите на институциите и атаката на цялото това нещо бяха полицейските служители. Бяхме подложени на изпитание да изтърпим около нас да падат ранени полицаи. Ранените полицаи днес не мога да ги изброя колко много са. Има хора с порезни рани от нас, обгазени, с наранени очи, с изгаряне по лицето. Бяха опитани, беше направен опит да бъде запалено сено, с което ни замераха. Над 100 бомби, много пиротехнически изделия. Ако всички са обективни и е отразено обективно, нямам представа, това цялото нещо се е видяло. Тактиката на полицията тази вечер, понеже виждаме, че всички разбират от полицейска тактика напоследък. Тактиката в целия ден и въобще във всичките тия протестни действия беше насочена изцяло към щадене на живота и здравето на протестиращите с риск за живота и здравето на полицаите. Но полицаите са извадка от българското общество. Каквито сте журналистите, каквито са политиците, каквито са протестиращите, такива са и полицаите. А именно, българи, хора с майки, бащи, хора с деца и съпруги и съпрузи. Тактиката ни през цялото това време, виждате, първи кордон на полицията с жилетки антиконфликт, приоритетно с жени, хора без защитно облекло. Независимо от това, започнаха атаки още от сутринта. Информирани сте, имахме брифинг за сутрешните мероприятия. Само сутринта имаме над 100 пострадали колеги. Ние не се оплакваме от това нещо. Това е нашата работа и нашия дълг. Огромната част от колегите и колежките не търсят и медицинска помощ. Оправят се сами отзад и вземат отново своето място в строя. Само сутринта, преди да започне вечерния протест, имаше 15 полицаи, които бяха обслужени в болнични заведения. Почти всички се върнаха с превързани ръце и крака, за да си изпълняват своя дълг тук. Със съжаление мога да кажа, че голяма част от мирно протестиращите се увлякоха по действията на агресивните групи, които бяха с поведение на хулигани. Имаше хулигански възгласи, типични действия, които ги виждаме по други места, не би трябвало да са по улиците. Хвърляне на много бомби, хвърляне на самоделни взривни устройства извън пиратките. Бомбите бяха изключително силни. Не сме ги броили, със сигурност над 100. Накъде отива недоволството, ходовете на управляващите и цената на компромисите? Психология на протеста.
действията на полицията и на протестиращите. Психологът Росен Йорданов. Пожар, опасно време, бедствия и мерки, говори главен комисар Николай Николов. Какво казаха политиците, какво разчитат анализаторите? Румяна Коларова и Слави Василев. Журналисти на прицел. Разказът от първо лице на репортера Николай Минков и на директора на новините на БНТ Даниел Чирков. И така към протестите и всичко, което се случи и в Народното събрание. Ще се върнем след минути в предаването. А сега към останалите теми, които сме ви приготвили днес. Извънредната обстановка заради пандемията от COVID постави на дневен ред въпросите за финансовото състояние на здравната ни система. Какви са и необходимите реформи при задаващата икономическа криза? София Цветкова се срещна с здравния икономист Аркадий Шарков. Вижте. България успява да овладее разпространението на опасната зараза, а здравната ни система, която е подложена на натиск, е в добро финансово състояние. За да пестят пари, болниците работят с намалени обеми и част от плановия прием е спрян. Така те пестят средства, които ще позволят на системата да работи. От една страна добре е, че се изплащат около 85% от дейността на болниците спрямо миналогодишния период, защото по този начин успява системата да се запази в тези месеци на криза. От друга страна ще е хубаво в момента и да се спази обещанието за това надлимитната дейност за задна година да се изплати абсолютно на всички болници с спестените средства, които се очаква до края на годината да останат. Според Шарков е важно да се изчакат резултатите от финансовият отчет на 9 месечието на Националната здравноосигурителна каса, откъдето можем да съдим какво да се очаква. Болниците, както казахме, работят с по-намален обем, но тук казусът по-скоро ще бъде хвърлен върху лекарствата, тъй като там се наблюдава лек преразход. Нужно е, когато говорим за лекарства, да кажем, че и държавата трябва да се погрижи да оптимизира съответно този ресурс, както за него, така съответно и за болниците, тъй че ще идват години на промяна. Очаква се през следващите години да намалеят средствата, които работещите плащат за здравеопазване, а това би довело до оптимизацията на лекарствения бюджет. В България има над 380 болници, като немалка част са в лошо финансово състояние. Тук хващаме по-голямата част от общинските и част от държавните. Консолидацията, приватизацията или ликвидацията на тези болници би спомогнало да бъде по-правилно разпределен ресурса, като на местата, където липсва болница, следва да бъде осигурено достатъчно навременно медицинско обслужване, за да не се чувстват гражданите застрашени от това, че няма достъп до здравни услуги. Така, въпреки риска от претоварване на здравната система, прогнозите на здравният икономист остават оптимистични. Към темата с банкоматите по морето, които стреснаха туристите заради високите комисионни, които се удържат при транзакция или обмяна на валута. В новините вече ви показахме ситуацията във Варна и становището на БНБ, че нарушения няма и всички изисквания са спазени. Наш екип провери какво се случва с тези устройства и по Южното Черноморие. Най-много оплаквания от банкоматите, част от американска компания, имало в Несебър. При наша проверка откриваме две устройства в курортния град, но и двете неработещи. Че банкомата не работи е оказано и с тази бележка. От търговският обект, към който е прикрепено устройството, признаха, че банкоматът е главно за чужденци, но за причината, поради която не работи, не са наясно. Дойдоха да оправят, но до там разбрах, че има някакъв друг проблем и не работи. Сигналът в социалните мрежи, че за превалутиране този тип банкомат прибира около 110 лева за тегляне на 800 е именно от Несебър. След направена проверка от Българската народна банка обаче е установено, че компанията, стопанистваща банкомата, е оказала за скъпите комисионни и в действителност нарушение нямало. В Бургас устройства на същата компания има на две места в центъра на града. От общината обясниха за БНТ, че не могат да упражнят контрол, тъй като банкоматите са поставени в частни обекти, които получават наем за това. Влизаме в аптека, на чийто вход е поставено едно от устройствата, но оттам обясниха лаконично, че не са получавали оплаквания от граждани. Опитахме да се обадим и на указания телефон на устройството, но без успех, тъй като всичките им оператори били заети.
От различните контролиращи институции, от които потърсихме коментар, разбрахме, че дейността на тези банкомати е законна, макар нито една държавна институция да не контролира как се изпълнява услугата. По повод сигналите за високи комисионни, които достигат до 15% от сумата при тегляне на пари, от Народната банка заявяват в позиция до БНТ, че искат регулацията за обмяна на валута чрез банкомати, както е при обменните бюра. По този начин, според тях, ще се ограничи прилагането на неизгодните обменни курсове при тегляне на суми. Продължаваме да следим и ситуацията с разпространението на COVID-19 в нашата страна. Затвориха детската градина в Сливополе, Русенско, заради 6 случая на COVID сред персонала. Всички 26 деца, които са били контактни, са поставени под домашна карантина. Повече за ситуацията в Сливополе ще ни разкаже колегата Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намирам се точно пред централния вход на детска градина Мечо Пух. По това време тя трябваше да приема деца, но логично е затворена. Всъщност, късно с нощи излязоха резултати на още няколко души от персонала и така заразените вече са 9. С мен е заместник кмета на община Сливополе, господин Челиков. Господин Челиков, какво е състоянието на болните? Добро утро! Състоянието на болните в момента е стабилно. Дори и тези постъпили в болница се чувстват добре. Някои от тях са под домашна карантина. И всъщност, как се разви тази зараза? Откъде започна? По какъв начин? Не някой от тях. Абсолютно целият персонал на детската градина, както и двете контактни групи от деца, 10 и 9, общо 19 на брой, са под домашна карантина. Но откъде и кой всъщност първи беше открит с тази зараза? Служителка в детската градина се е почувствала зле и в понеделник е потърсила помощ в болница в Русе, където е направен тест. Оказал се положителен. А какво е нейното състояние в момента? Чувства се добре. Какви мерки до този момент бяха извършени след откриването на тази инфекция? Ами, първо, РЗИ беше уведомено. С моя заповед от вторник, 1 септември, по препоръка на РЗИ, разбира се, детската градина е затворена за 14 дни. Колко деца са под карантина и колко всъщност деца има в детската градина? В деня понеделник, когато е открита заразата, присъстващи деца в детската градина са били 36, а в двете групи, където е работила служителката, общо 19. Как приеха родителите тази новина? Какви бяха реакциите им? Разбира се, притеснение има, но констатациите на РЗИ са, че са спазени абсолютно едно към едно мерките препоръчени от тях. Температурата на децата се мери 2 пъти седмично. Сградата се обеззаразява всяка събота. Каквото сме могли, направили сме го. А колко хора в община Сливополе имат доказана инфекция от коронавирус? Колко са под карантина? Каква е актуалната информация до момента? Информацията е от снощи. 59 са под домашна карантина, включително и децата са в тази бройка. 10 от тях са доказани на домашно лечение. С нас е един от родителите, чието дете е поставено под карантина. Вие как бихте коментирали условията първо в детската градина? Какво е състоянието на детето ви? Здравейте, добро утро на всички. Искам да кажа само, че нашата детска градина като персонал, като преподаватели, като лели, са изключително любезни, изключително добре се грижат за детето. Това е второто ми дете, което посещава. Изключително добре са посрещнати, работят с шлемове, с маски, с ръкавички, спазват всички изисквания. Всеки родител е притеснен, но като вземем необходимите мерки, наблюдаваме състоянието, мисля, че няма място за притеснение. Благодаря ви. Надявам се, че ситуацията ще се реши. Детската градина остава затворена до 14 септември. Това е от нас, колеги.
Благодаря ти, Теодор. И отново към темата за вчерашните протести. Знаете, след като цял ден имаше такива, стигна се до сблъсъци. Обобщението и как се събужда София тази сутрин? Ситуацията следи Боряна Черганова. Здраве отново, Боряна. Добро утро. Намирам се в триъгълника на властта, където тази нощ беше наистина бурна с ексцесии и насилие. Напрежението прерасна в битка между протестиращите и полицията. Към 1:30 тази нощ всичко приключи, след като полицията успя да изблъска протестиращите в малък периметър и да ги контролира. В момента виждате, че се почиства всичко, което е останало от снощи. А това, което следите, които се виждат, са бутилки, счупени. Всичко, което е хвърлено, павета, камъни. Виждаме, че прозорците на парламента са счупени също така. Бригадите на чистотата в момента почистват и така разчистват пътя и на яйцата, които летяха тази нощ и вчера през целия ден тук. Как всъщност протече нощта, виждате, че палатковия лагер на майките от системата Ни убива се намира все още тук, но вече не е на паветата на Дундуков и не блокира пътя, но все пак е тук. Как е протекла нощта, ще ни каже и една от майките. Добро утро! Добро утро! Нощта беше доста напрегната. Тук наистина беше страшно за доста дълъг период от време. И всъщност страшното настъпи в малките часове, така да кажем, след 12. Имаше много... Можете да ни покажете това, което е останало от вашите палатки. Виждаме инвалидните колички, които вчера бяха строени в кордон пред полицията с вериги. В момента са спретнати тук. Те са... В момента са тук, както и целият ни лагер, към 4:30 сутринта. Полиция дойде и го премахна от платното на булевард Дундуков и го поставиха на мястото, което виждате в момента. Много бомбички, взривни устройства имало тук тази нощ. Какво видяхте вие? Всъщност, наистина беше страшно. Имаше много, наистина, взривни устройства. И това е всъщност, което беше страшното. Страшното беше това, че полицията раздели протестиращите. Страшното беше, че ги натика по малките улички. Страшното беше, че имаше много кръв. Наистина имаше много кръв. Много разбити глави на много млади деца. Това бяха деца на по около 20 години. Всичките арестувани, не знам какво казват от СДВР, това съм го видяла с очите си, всичките арестувани, не знам дали имаше някой над 20 години. Това не бяха нито лумпени, това не бяха нито отагитки, това бяха съвсем нормални деца, деца дошли да протестират. Бяха ли разделени обаче протестиращите? В един момент се оказа, че самите протестиращи бранеха полицията от други хора, които хвърляха бомбички и агресивно нападаха. В един момент, още през деня, ние също самите застанахме като жив щит между протестиращите, които така имаше сред тях доста провокатори. Застанахме ние също като жив щит. Но да, полицията раздели протестиращите на три лъча, полицията ги натика в малките улички. Разбираме, че е имало доста така гонения по уличките, доста преследвания. И пак ще кажа, имаше много кръв и това бяха децата на България. Нека да кажем, уважаеми зрители, над 60 човека са били задържани. Тази нощ много са пострадалите от вчерашния ден. През целия ден над 24 часа бяха протестите, които видяхте всъщност от 7 сутринта до 1:30-2 през нощта. Протестиращите са били тук в триъгълника на властта. Те заявяват, че и днес от 9 часа ще се съберат отново тук. Дали ще е така, ние оставаме да видим.
Благодаря ти, Борян. Видяхме всички от кадрите вчера и на нашите колеги. Имаше както мирно протестиращи, така и провокатори, които търсиха наистина сблъсък с полицията. Впрочем, от полицията твърдят, че именно в палатковия лагер, който беше в триъгълника на властта, е имало скрити както бомбички, така и ножове, чукове и всичко, което може бъде влязло така в употреба срещу полицията. Продължаваме тази тема, но само след секунди. Здравейте отново, уважаеми зрители. След минути отново към темата за протестите и всичко, което се случи политически вътре в Народното събрание. Само че сега първо към една друга много важна тема, която също приковаваше общественото внимание в последните седмици. За съжаление, това лято не се размина без големи пожари на различни територии. Защо? Отново ли за човешка небрежност става дума и всичко важно, което трябва да знаем и за опасността в момента, ако тя продължава, разбира се. За това ще говорим в следващите минути с главен комисар Николай Николов, директор на Националната служба пожарна безопасност и защита на населението. Добро утро. Добро утро. Да започнем именно с този въпрос. В момента има ли застрашени населени места някъде в България? Всички пожари на територията на страната са под контрол. Включително и тези в Стара Загора, които възникнаха вчера. Говоря за Остра могила и Чирпан. Цяла нощ работиха нашите колеги, заедно с горските служители и доброволци имаше. Под контрол са нещата. Днес очаквам да чуя добри новини. Така стоят нещата и за Хаско. Обаче, за днес е обявен екстремен код за цяла Централна и Източна България, поради което трябва да бъдем изключително внимателни. Всички пожари, възникнали последните дни, 95% са от нашата човешка дейност. Говоря за небрежност, говоря за други самонадеяни действия, довели до тези мащабни пожари, унищожили хиляди декари гори и горски насаждения. Като казвате небрежност, какво означава това? Боравене с огън или просто хвърлен фас, например? Може ли да се каже? Точно това означава. Боравене с огън, хвърлен фас или пък палене на огън. На мен няма да ми се случи. Това е типичният случай на самонадеяност. Но тези почистване на стърнища продължават ли с такова палене? Да. Това е дейност, която така не е, че трябва да се извърши. Аз обаче се обръщам с призив към земеделските стопани и чакайте още 1-2 дни. Съвсем скоро времето ще даде възможност спокойно да бъдат почистени тези пасища. Изчакайте 1-2 дни. Днес ситуацията е изключително тежка. Не случайно и колегите от военно-въздушните сили още от ранни зори са в готовност да ни подкрепят от въздуха с гасене на пожари. Като говоря гасене на пожари от въздуха, място е да кажа едно голямо благодаря на колегите от Българската армия. Неоценима помощ оказват при гасене на такива пожари, особено в високите части на планината. Там, където нашите колеги, за да отидат пеша, има необходимо час и половина-два, а пък да качат помпи, шлангове, както мъркочи, още толкова. Изнемогнали горе, да започнете първо да гасят, нещата са много тежки. Затова благодаря. Реагират много бързо, имаме стандартни оперативни процедури, не е необходимо министри да се чуват един спрямо друг. Аз съм упълномощен, съответно от Българската армия колеги, действаме бързо и ефикасно. Ние видяхме в някои от пожарите, че се включи и хеликоптер. Впрочем, един достатъчен ли? Знам, че винаги е по-добре да са повече, разбира се, но когато става дума за няколко пожара на едно на различни места, как се процедира, как се предпочита? Аз намекнах, че има стандартна оперативна процедура, с която си взаимодействаме с колегите от Българската армия. В момента не е, извинявам се, не е един хеликоптер, поне два са хеликоптерите, които са в готовност за гасение на пожари. Това обаче е много добре, но недостатъчно. Поради което един екип, работна група с заповед, сформирана от министър-председателя, предложи един план за действие. Предстои да го обсъдим и да видим какво ще правим близките 10-20 години. Как да решим този проблем? Как да решим проблема за търсене и спасяване на пострадали туристи през лятото, през зимата в планината, в морето бедстващи хора. Така наречените въздушни линейки. Сериозен, амбициозен план. Ще го обсъдим, ще го вдигнем на политическо ниво и ще видим какво ще получим. Споменахте доброволците. Много често те се включват и във вашата работа, за да помагат. Има ли достатъчно такива и то подготвени, за да не създават допълнителни проблеми, разбира се, и на място на екипите? Нашата гордост това са доброволците, защото
Заедно с кметовете на общини положихме много усилия да създадем тези отряди. А в момента има 3200 доброволци, които са създадени за подпомагане на дейностите ни, погасение на пожари и преодоляване на последиците от бедствия и аварии. 2400 по памет са преминали курсовете за безопасност, правилно справяне с ситуацията, оборудвани са както ние сме облечени и са неоценима помощ. Като казвам гордост, смятам, че това е пътя, по който трябва да вървим. Те не могат да заменят нашите пожарни служители, но са неоценими в такива продължителни операции, изискващи логистична подкрепа и други подобни операции. Така че ще работим много активно в тази насока. Като казвате, не могат да заменят, разбира се, пожарникарите и специалистите. Има ли достатъчно или се наблюдава и тук недостиг? Иска ли някой вече? Едно, знаем, че децата, като ги попиташ като малки, какъв искаш да станеш, много момченца казват пожарникари. Това остава да, си сам детска бъчта. Да. Не, това е нещо, което колкото повече, толкова повече. Толкова по-добре. Няма спор. Въпросът е да ги обучим правилно, да ги организираме добре, а това се получава. Там, където кметовете са дейни, това се получава. За съжаление, все още има някои общини, не повече от 7-8 в България, които не са успяли да създадат доброволни формирования. И то не е по вина на кметовете, а по-скоро така нареченото обезлюдяване. Остават предимно възрастни хора, които все пак трябва да пазят собствения си живот преди всичко, пък след това другото. Като казахме в началото на разговора, че повечето от пожарите са поради човешка небрежност, ние все още не сме забравили онзи голям пожар, например и в Кресна и прочие, хиляди декари гори изгоряха по този начин всяко лято. Какво става с отговорността? Намира ли се човека, който го е направил? С понасенето на наказание? Не винаги, но често да. И повечето пъти да. Отговорността е лична. Наказанието е първо глоба от 200 до 2000 лева, ако не подлежиш на по-тежка санкция, т.е. наказателна отговорност. Ако щетите са големи или са били застрашени населени места. Последните няколко дни за тези пожари са задържани хора, за които се смята, че са основните причинители. Поради специфичността не мога да коментирам за кой пожар, кой точно, какъв е човека, но колегите от полицията работят много успешно и то с предварително набрана информация къде какво се е случило. Така че има и задържани хора, на които ще бъде потърсена наказателна отговорност. Това е важно, за да се знае, че не всеки може наистина просто безнаказано да пали навсякъде. Впрочем, сега да речем в почивните дни много хора ще отидат отново по планините. Какво бихте им казали? Там вероятно ще се запалят огън около палатките. Ако не духа вятър и го запалят огъна там, където е определено огнище с осигурена вода, не е страшно. Обаче, ако продължава този висок индекс на пожароопасност, както впрочем се очаква, и има силен вятър, по-добре да напалим огън. Голяма част от нашите планини са облагородени, има достатъчно хижи, където можем да поръчаме по един чай или нещо да хапнем. Нека 2-3 дни да бъдем изключително внимателни, предпазливи, да не пипаме този огън. Каква е равносметката на финала на нашия разговор това лято? Повече или по-малко пожари станаха? Спрямо миналата година в общи линии сме на кантар. Като цяло общата бройка на пожарите възникнали в България с 4000 по-малко от миналата година. Миналата година, началото февруари-март, беше изключително тежък и дигна бройката. Но пък като засегнати площи в общи линии сме на средата и като че ли по-добре от преди 2-3 години. Септември по принцип по-лесен месец ли се очаква? Август, септември са ни тежки дни. Особено, тежки месеци, особено ако са сухи. Сухи, както е цяла Източна България. Там нещата са много тежки. Още веднъж да задържим почистването, да не палим огън. Благодаря ви много за тази информация и коментар в нашето студио. Да бъдем внимателни. В крайна сметка това зависи и от нас. Казах ви от самото начало на нашето предаване, че основната нишка днес ще бъдат именно вчерашните протести от различни гледни точки. Днес обобщаваме онова, което се случи. И сега отново към триъгълника на властта, там където вчера цял ден имаше протести. Боряна Черганова, знаете днес следи и сутринта каква е ситуацията, Боряна, сега.
Добро утро, виждате каква е ситуацията. Дундуков е напълно освободен като булевард за движение. Палатковия лагер на майките от системата ни убива беше преместен тази нощ пред бившия партиен дом и настоящ парламент. Прозорците се виждат, че са счупени от павета, камъни и всичко, което беше хвърлено тази нощ по полицаите от протестиращите. Майките от системата ни убива са все още тук, обаче другите палаткови лагери са разчистени тази нощ. Към 4:30 в момента е свободен и Орлов мост, и ректората за движение. Движи се и градския транспорт. В момента виждате, полиция стои от двете страни и на Дундуков и от към Цар-освободител на парламента. Днес се очаква и второто заседание на представителите на народа в властта. В момента се разчиства яйцата, които са изхвърлили през цялата нощ по време на бурните протести вчера. В момента се почистват от хората, които дойдоха рано тази сутрин, цяла бригада. Паветата, които видяхте снощи да летят, жълти от избити от тротуарите и от жълтите павета. Все още липсват. Къде са те обаче? Не се знае. Почиства се в момента всичко. Очаква се днес отново да има протести около 9 часа. Дали това обаче ще се случи, остава да видим. Добре, Боряна, благодаря ти. Отново ще се върнем към теб малко по-късно в нашето предаване. И така, за всичко това, което се случи вчера под прозорците на властта, сблъсъци, пострадали, арестувани и продължаващите, разбира се, искания за оставка на главния прокурор и на премиера Бойко Борисов. Това, какво ни очаква и от тук нататък, психологията на протеста, сега с психолога Росен Йорданов ще коментираме. Здравейте! Здравейте! След като дни наред се говореше, че такива сблъсъци ще има, че се подготвят провокации в този така наречен обявен великонародно въстание, изненада ли ви нещо или всичко си мина по сценарий, нечий сценарий? С риск да звуча клиширано, не съм изненадан от абсолютно нищо. Казвам го не, защото, как да кажа, съм вникнал чак толкова надълбоко, но опита винаги върши работа в такива ситуации. Както неведнъж казах, протестът не са протестиращите. Тоест има различни протестиращи. Протестът като състояние на духа и отношение към проблемите е нещо съвсем различно. Тактиките, с които някои се опитват да решават проблемите вече, определят и техния профил. Вижте, в такава ситуация, разбира се, винаги има ни групички, които със сигурност, както стана ясно, са с изявен криминален профил. Това са хора, които преживяват най-дълбоко онова усещане, което тълпата дава. А тълпата какво дава? Тя дава усещане за една морална извисеност, едно борбено чувство за непогрешимост, за правота, едно просветление за колко са ти ясни нещата и една сила, една енергия, която е почти налудна, която те вкарва в едно състояние да мислиш, че тук и сега решаваш всички проблеми на света. Както знаем много добре, нито един проблем на света не е прост, не е лесен, не е черно-бял и така нататък. Но очевидно, тези хора, които имат подобна мотивация, искат да вкарат протестът в подобна картина. Според вас тези протестиращи преминаха вчера границата, защото виждам обвинение, че всъщност полицията е прекалила с агресия. Но това го има навсякъде по света. Разбира се, че това ще кажат. Няма какво друго да кажат. Банално е, честно казано. Доста банално. В крайна сметка, няма как полицията, нито една полиция по света, няма как да стои и да гледа как... Даже бих казал, че нашата полиция така прояви доста търпение, защото вчера, особено когато се стигна до момента с балите и с запалването, наистина може да стане много сериозен инцидент. Така че доста повече хора трябваше да бъдат арестувани, поне от това, което аз видях като сблъсъци и хора. Тъжното е, че в такива на такива места, при такива групички, се намесват и хора, които доскоро имаха, да кажем, един съвсем друг профил и авторитет в обществото, бивши депутати,
хора, които са заемали отговорни позиции, независимо дали ги харесваме или не. Въпросът е, че това, как да кажа, това профанизиране явно заразява и други хора. Добре, вие казахте, че наистина имаше няколко такива критични точки спрямо полицията. Ние чухме от комисар Златанов за това, че тактиката е била наистина, дори с риск за живота на полицаите, се пази живота на протестиращите. Игра на нерви ли е това? Кой първи ще изпусне нерви? Със сигурност е така. Аз вчера дори видях протестиращи, които съвсем не бяха в агресивната група, но когато зад тебе стоят 20 човека и те избускат на преден план, естествено, че пострадаш. Аз бях направил, мисля, че в това студио една класификация. Да. Как се развива протеста. В момента сме точно в този обсесивно-компулсивен период на инатене. То си е инатене, буквално. И следващата стъпка, разбира се, независимо дали ще бъдат пресрочни, служебно и каквото и да се случи от тук насетне, следващата стъпка ще бъде, аз го нарекох, мазохистичен триумф, защото когато не... Това, за което си протестирал, т.е. насилието, от което бягаш, или тази заплаха, която всъщност искаш да преодолееш, отново се върне. Поради това, че ние имаме други традиции, когато отиваме да гласуваме, почваме да мислим по друг начин, т.е. възпроизведе се някакъв подобен модел, накрая стигаме до депресивния извод, че всъщност нищо не става от нас, че властта отново, че ние отново сме се прецакали, извинявайте за груби израз, но е точно така. И стигаме до изходната точка. Тоест, за да може един, каквото и да е, хората говорят за диалог, има вече и клишета дори в тая посока популярни, за да може каквото и да се реши сериозно и дългосрочно, стратегически, трябва разум. Такива ситуации не предпоставят разум. Добре, но все пак, как се обяснявате тази агресия срещу органите на реда, които там са за да пазят? Агресия, насочена включително и вербална, бяха наричани и ничери. Бяха удрени дори с, като говорим за символиката на протеста, с знамена, с жълтите павета, които са все пак също символ на културата на този град. Ами, как си го обяснявам? Обяснявам си го с това. Това са хора, които, как да кажа, когато отидете на един футболен матч, има хора, които обичат да гледат футбола и се наслаждават на играта, да, реагират, но има хора, които отиват там, за да бъдат в една голяма група и да се потопят в онова усещане, че когато има кого да мразиш и има кого да някакъв антагонист срещу тебе, това сплотява силно групата и те прави така омнипотентен, много силен, много, много значим. Като цяло, като изключим и така добре организираните групички, има сигурно и вероятно има и чисто финансов аргумент в цялата история. Така че идеята да се омърси, да се омърсят исканията, всъщност реално мисля, че немалка част от протестиращите вчера, понеже се отеглиха, осъзнаха, че те са окалени. На практика тези хора, които отидоха там и блъскаха, за съжаление, примерно видях, пак казвам, известни лица, биш футболист, който мята павета. Но като цяло това са групички, аз много пъти съм го казвал, да кажем групата като боец, вижте им фанелките, вижте им как са се маскирали. Много са маскирали. Бяха с маски, да, използвайки. Не искам да обиждам феновете, защото има фенове, които са окей, нали? И не искам да използвам тази дума, но те се държат като агресивни фенове, като футболни хулигани се държат. И много е вероятно да произхожат подобни. Но те са отишли просто за тази агресия, не за протеста, така ли? Те са отишли да си свършат първо работата, второ за тях това е някакъв вид специално преживяване, да се сблъскат с полицията. Това го има навсякъде по света. Има си групички, които, да го кажем, са анархистично настроени, които търсят този сблъсък, за да се легитимират. Добре, да се... полицията не можа ли на място да изолира тези групи? Всички ние ги виждахме. Не можаха ли да бъдат те хванати и то на време? Ами, предполагам, че сега пак казвам, че сигурно ситуацията, когато си на терен и си на място, е по-различна. Вероятно е можело да бъдат и по-категорични, да отцепят тези групи. Аз си спомням 2013 година, когато бяха протестите и аз бях на терен. С господин Златанов даже работихме тогава. Имаше един ден, в който бяхме изолирали около 200 човека. 200 човека, които бяха заловени провокатори, очевидно провокатори. Но тогава нямаше такова барикадно струпване. Хората... Тогава имаше и заграждение около Народното събрание. Да, но хората първо не се струпаха и второ, защото при струпване, вижте, трудно е да хванеш и да разделиш човек от човек. Винаги се получава в суматохата, винаги можеш да сбъркаш. Очевидно тук предприеха една по-предпазлива тактика.
И това струпване, вероятно, е дало основание да се, така, за по-колебливите действия на моменти и да се реагира само тогава, когато се стига до много директен сблъсък или опасност вече за много хора. Според мен може да се направя с такива, как да кажа, нахлувания в определени зони, като тези групички да бъдат изолирани. Но ако ви прави впечатление, на няколко пъти видях, че тези групички се криеха зад един жив щит от други протестиращи, които всъщност не правеха нищо. Включително и жени видяхме. Точно така. От палатките излизаха точно хора. Така. Да, и това създаваше допълнителни проблеми. Там бяха и колеги журналисти, впрочем. За пореден път се оказахме в центъра на вниманието в един друг контекст. Агресия спрямо колеги, включително от протестиращи, пръскане на сълзотворен газ. Ами да, така е. Това бяха хора, които наистина, използвайки тълпата, използвайки групата, анонимно се скриха и започнаха да създават безредици, които им носи по-скоро някакъв техен нарцистичен, някаква нарцистична наслада за самите тях. Плюс, нали, казвам, и финансовите стимули, без да ги интересуват останалите. Всъщност, как да кажа, когато отидеш на Мегдана и си с дълги уши, освен да изревеш силно и да си покажеш магарията, друго няма пълна. Между другото, ние видяхме и водното уръдие, което не беше използвано. По-скоро да. Имаше, може би, психологическа функция. Изпълни ли е тя? Това ли беше идеята? Да се покаже, че как ще да се използва и вече е друга сила? Има известна... Аз не я харесвам тази колебливост, ще го кажа директно. В ръководството на полицията, с цел да се опазва мира. Не знам дали това са инструкции, не знам как гледат на ситуацията. Те бяха критикувани в началото на протест, когато имаше пак сблъсъци, си спомняме, може би. Ами, критикувани за... Значи, може да прилагаш сила твърдо, без да е агресивно. Значи, когато паднал човек, горитъш, това е безсмислена агресия. Но да използваш водно оръдие срещу хора, които се опитват да запалят, и то близо до парламента, и може да подпалят и други хора, и да подпалят полицаи, е абсолютно резонно. И не мисля, че има хора, които биха упрекнали органите, ако при такава ситуация, както няколко пъти имаше, включително и тези павета. Извинявайте, ме, едно паве е толкова тежко, че може буквално да чупи щита, от което могат да пострадат страшно много хора. Така че за мен тази колебливост се по-скоро проява, може би, на някакво подценяване на така на агресивността на тези хора или пък така, опит да не се доескалира напрежението. Като познавате и ситуацията и в предишния ваш опит с такива протести, и сега каква трябва да бъде тактиката и каква ще бъде и на полицаите, а и на протестиращите, тези, за които говорихме, агресорите? Днес също има заседание на Народното събрание. Аз отдавна съм на мнение, че дори в ситуациите, когато бяха с Ситняково, когато буквално полицията дезертира от ролята си, това са неприемливи неща. Няма как да оставяш едни хора да се държат като... Това се нарича самоуправство. Да отидеш и да буквално да почупиш колата на една жена с две деца и това да се приема като нещо нормално. Нали, сега, ако оставим да се стигне до такъв случай, да се стигне до по-тежък инцидент, не дай си Боже, тогава, нали, цялото обществено мнение ще се промени. Но трябва ли да се случва това? В крайна сметка полицията за това е призвана. Може да понесе и критики, може да понесе и нещо друго. Това е работа на полицията. Никой не обича полицаите. Те не са любимците на народа. Нали, затова са войните. Полицаите са хората, които трябва да понасят и критики, и агресия върху себе си. Затова работят, но трябва да опазват реда. Виждаме, че се разчистиха палатковите лагери в центъра на София. Това ще ги провокира ли отново да излязат, да направят тези барикади, за които видяхме? Споменахте си Ситняково. Ами да, най-вероятно ще се търси този сблъсък и то от тези екстремистки групи, но колкото повече се показва твърдост и категоричност, т.е. някакъв предел, някаква граница, толкова повече тези опити ще бъдат обезсърчени. А депутатите днес или вчера, ако сте видели, но днес, например, трябва ли да излязат и да говорят с протестиращите? Тук съм скептичен, че изобщо би могъл да се получи някакъв диалог, защото при подобно настроение силно се съмнявам, че някой изобщо би говорил. Това ще бъде по-скоро, как да кажа, като излизане на екзекуция, според мен. По-скоро обаче имаш обвинение, че се прави, че все едно нищо не се случва под прозорците, затова ви питам. Ами,
как да кажа, диалога може би трябва да се намери друга форма на диалог. Няма единно лидерство, няма с кого да разговаряш. Като цяло нещата са на инат в момента, аз го казах. Няма как да се получи към момента този диалог. Добре. Ще видим. Дано нещата вчера са стигнали своя пик. Вие вече пак маркирахте различните етапи. Ще видим как ще се развият нещата. А сега започваме и с коментарите в нашето студио на това, което чухме вчера вътре в Народното събрание и как то получи своя отзвук отвън на протеста, където и сутринта имаше сблъсъци с полицията, вечерта още повече чухте и равносметката на СДВР преди малко. Тук са политолога Румяна Коларова и политически анализатор Слави Василев. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Искаме се да започнем именно с коментара ви за това, което видяхме като протест вчера, обявен като велико народно въстание. Случи ли се той като искане политически или контекста вече е агресията и всичко това, което се случи и се измести фокуса според вас? Сега вижте, ясно е, че има криза на легитимността. Аз чета внимателно това, което пишат моите колеги като анализ и съм напълно убедена, че безспорно това е някакъв вид институционална криза, но тя не се отнася до механизма, по който функционират държавните институции. Тя се отнася до отношението, тя е свързана с отношението на хората към властта. А от тази гледна точка, вчерашното събитие в някаква степен е върха на тази криза на легитимността. Защо? Защото протеста на хората се сблъска с институционалното решение, което беше предложено. А при това виждате, че това институционално решение беше предложено на две стъпки, реално, де-факто, след обяд. Се получи и наречената институционална развръзка. А каква е реакцията на хората и какво всъщност се случва, да се казва, по учебник, когато имаме криза на легитимността? Разбира се, че има гняв. Разбира се, че този гняв ескалира, но протеста сам по себе си не може да предизвика институционални промени. Протестиращите не могат да управляват. И вижте, един от най-красивите протести или най-ефективните протести, това е протестът на френските студенти от 68-ма година, в края на краищата как свършва? И това е големият въпрос. Когато се стигне до насилие, гражданите предпочитат възстановяване на реда. Господин Василев. Това е истината. Аз само веднага, за да кажа няколко неща, ми направиха впечатление това, което каза госпожа Коларова. Първо, май 68-ма протестите във Франция се помнят 50 години. Така че това ще се помня. Все още е много рано да кажем, тук в България протестите са, за пореден път чувам, едва ли не били легитимни. Напротив, това са хора, които искат промяна. Те искат промяна именно на политическата система в България. Голяма част от тях. И мисля, че този процес ще продължи да се развива и предстоят, според мен, интересни събития. Само да кажа нещо, което ми направи впечатление, гледайки репортажа ви преди малко. Насилието, което се показва по екраните, аз с нощи бях там, е много малко от реално това, което се случва по площадите. Защото камерите инстинктивно хващат сблъсъците. Ама зад сблъсъците има адски много хора, които първо не подкрепят насилствените дейности на част от протестиращите. Второ, чувства се енергията на хората, които Вие реално бяхте искат... Вие бяхте вчера на тези протести? Бях, да. Това ли видяхте? Защото в крайна сметка, да, ние казваме от самото начало, протестът се раздели на две групи, онези, които наистина имат политически идеи за бъдещето, имат политически искания, но имаше и онези, които агресираха. Според мен голяма част от хората, те нямат политически идеи за бъдещето, но те имат осъзната и желание за промяна. Ето пак не е същото. Промяната не се материализира с искания за едно или друго. Промяната е желанието те хора, които ни управляват в момента, да си отидат. Добре, какво им предлага тогава като промяна политиците? Абсолютно нищо. На даден етап голяма част от хората... Искане тези да си отидат може да се реализира единствено и само на избори. Не, могат и оставката да си подадат така. Ама чакайте, малко като си подадат оставка, това мнозинство е същото, то ще си управлява. Това мнозинство е стабилно в парламента. Като си подадат оставката, едва ли ще се намери мнозинство в това народно събрание, което да излучи нов кабинет. Ама какво? Особено при вчерашните управляващото събития. Мнозинство, напротив, управляващото мнозинство вчера... Какво ще си подадат оставката и ще гласуват същия кабинет ли? Как? Не същия, друг.
Така че това е, значи, вие това, което това не... Това ще напълни площадите два пъти повече. Ама именно заради това не го правят. Естествено, и това казвам, че единствения възможен ход е оставката. Което каза... Ма защо? Какво значи единствения възможен ход? Защото хората искат. Еми, там е цялата работа, че хората наистина го искат, но тогава, когато това, което те искат, не се случва, се те стига до насилие. Те продължават да се допущайте ми, разбира се. Хайде да пообясним то още веднъж. То може ли да повтори още веднъж? Стига се до насилие. Кажа, но и в един момент е хората... Властта, която вижда 50 дни хората вънка да им фърлят яйца и туалетна хартия, да осъзнаят, че не е промяна на Конституцията е пътя напред, а оставка е пътя напред. Този ход на Борисов, който, ако ми позволите само да кажа, реши да предложи на гражданите рестарт на системата. Това е хубаво. Аз, по принцип, мисля, че много хора искат това. Но лицето, което им го предлага и мнозинството в това Народно събрание, според мен не събира достатъчно легитимност, за да опровергае това желание тогава за промяна. Тогава кой трябва да им го предложи? Според мен трябва да има нови избори. Сигурно. Трябва да има нови избори. По време на тези избори темата за промяна на Конституцията е отворена. Аз апелирам към партиите сериозно да разсъждават на тая тема, защото рестарт очевидно е необходим. И мисля, че има много хора, които ще предложат. Апропо, отварям, понеже госпожа Коларова каза за президента... Да изчерпаме това, като говорим за бъдещето, има вече социологически проучвания. Отново ГЕРБ е първа политическа сила. Ми ако пак по същия начин се наредят нещата, тогава това какво ще се окаже безмислено? Представете си, че се появи друга политическа формация на хоризонта. Тази, която би се припознала с целите и идеите, които президента ще предложи за промяна на Конституцията. Сега, вижте, първото нещо, което трябва да кажем, е, че наистина в момента, в който се стигне до такъв вид насилие, голяма част от хората предпочитат да бъде възстановен някакъв ред, по някакви правила. Това е нещо, което още веднъж искам да повторя. Тук слушаме тази теза за оставка непрекъснато да се защитава от президента. Но виждате, че всъщност, така да кажем, политическата воля, политическите партии в момента върват срещу тази опция, защото съзнават, че това означава хаос. А вчера мисля, че президента получи един много звучен шамар от партия, която го е подкрепила на изборите. Коя? Чудесно. ДПС. ДПС. И в случая това, което партията, значи ДПС, разбира се, предложи в рамките на нейната стратегия в цялата 30-годишна история на българската демокрация, е всъщност тя предложи да заеме ролята на арбитър и посредник. Защо? Защото, вижте, силният президент е арбитър. Слабият президент е посредник. Президентът Радев от началото на тази година абдикира от тази роля. Той зае едната страна. Така по презумпция, че видите ли, те ще победят и това ще стане. Президентът в българската конституция е неутрална власт. Той трябва да запази легитимността си, да бъде посредник между двете враждуващи страни. Това е нещото, което Радев пропусна да направи. Тъй като искам да коментираме тази позиция, нека да чуем само малък откъс от това, което каза господин Карадая в Народното събрание вчера, за да го припомним на нашите зрители. Първо, оставка на правителството. Час по-скоро. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. Ако иска да се изяви като политик, има време да си регистрира партия и да се яви на материалния терен на следващите парламентарни избори. Господин Василев. Много неща се насъбраха. Първо, вчера този ход на ДПС реално показва те как играят. Аз много пъти съм казвал, те са привидно опозиция на ГЕРБ, но зад кулисно, когато трябва да се вземат важните решения, играят заедно. В отчаянието си, управляващото мнозинство и властта, виждайки, че изход от тази ситуация, освен оставка, няма, изведнъж ДПС им така помагат отново, казвайки, ама трябва оставката на Радев, ама как оставката, вие представяте ли с какво ще стане оставка на правителството и оставка на президента, който конституционно трябва да се прехвърли топката в неговото поле, за да има служебен кабинет, добре, примерно. Добре, подкрепа за ГЕРБ казвате, но и това, което каза госпожа Коларова, означава ли категорично сваляне от доверието на Румен Радев, избран и с гласуване? Ама доверието на Румен Радев, аз не мога да разбера, защо го коментираме, след като хората вънка крещят оставка и мутри вън 50 дни, вие ми говорите за доверие на Румен Радев. То очевидно какво се случва. Хората припознават репликата на Радев вече не знам колко дни. Мутри вън. Какво, за какво доверие говорим?
Сега вижте, разбира се, тук е ясно, че още веднъж чухме пламенната реч на Радев. Виждате, че той в парламента едва ли не каза, в момента в който го бойкотира от управляващото мнозинство, той казва, вие бягате. Няма такова нещо. Той е при тях, те не бягат. Той е в парламента. Те не могат да бягат от парламента. Те бойкотират. Това е нормален акт в парламента. Те казват, не искаме да ви слушаме. Вие сте, значи вижте, в момента публичното пространство има два разказа за това, което се случва, които са несъвместими. И е необходимо някой, който да е посредник. Ясно е, че ДПС няма да бъдат посредник. Обаче тези неща в демокрацията се решават чрез някакъв вид, така да го кажем, невзаимен компромис, но институционално решение, което трябва да бъде намерено. Какво прави Радев? Радев зове, нали? Айде. Радев зове за оставка. Не, Радев зове за хаос. Не, това е нещо, което... Не, това е абсолютно несъстоятелно, госпожа Колорова. Съжалявам, това още не е вярно. Значи, дори да не го прави, това му се приписва, защото вижте, когато един президент... Приписват му го анализатори като вас, които говорят несъстоятелни твърдения. Не, вижте, когато един президент има неуместното решение, е взел неуместното решение... Напротив, това абсолютно правилно. Да застане на страната, на едната от двете страни, против статуквото. Не виждате ли хората против какво протестират? Те не са против ГЕРБ като партия, те са против мафията. Мафията, която ни управлява. Мафията, и това е абсолютен която е само факт. ГЕРБ. Не, навсякъде. Ами тогава как Радев ще се справи с тази мафия, която е навсякъде? Ама мафията, лицето как на мафията като... в момента, госпожо Кларова, ако ми позволите, е управляващо мнозинство. Така ли, и това, мислиш, са хората, това са хората, които реално имат властта. Които а зад тях седат кръговете, интересите, които реално се разпределят. Аз мисля, че са Пеевски и Доган, които Пеевски са в опозиция. Аз мога да изборя още 10 имена, които то се са в БСП. Видя, че не са в опозиция, мога да след изборя... като... Не, напротив, мога да изборя още 10 имена. Вчерашната акция не искам, на ДПС, не си го позволявам. Вие как е квалифицирате? Тази акцията на ДПС вчера, чисто и просто те искат, те имат спомен от кабинета Беров и искат да постигнат... Не, те също... просто играят заедно и затова казват вън Радев, защото той е единствена, който е реална опозиция. А сега интернет, който предлагате ДПС с министър-председател от най-голямата политическа сила ГЕРБ, втори, т.е. вице-премьер от БСП. Експертен кабинет по принцип европейско решение, което за съжаление едва ли може да се случи в България. Политическите страсти в България не са европейски отдавна. Няма посредника, няма медиатора, който да го Урман постигне. Не желава такъв, не, експерт, той просто абдигира от ролята на президента. И той не се привижда, значи вижте, управляващите в никакъв случай няма да стигнат до служебни избори, защото те не привиждат в Радев арбитъра, който може да им гарантира честни избори. Както, разбира се, от другата страна има обвинения. Затова ви казвам, има два разказа, които са несъвместими. Това, което се случи в момента, есента дойде. Хората трезво ще трябва да погледнат на ситуацията разказът и ще трябва е да вземат Господин някакво Василев, решение. Разказът е един, той се случва на площада и тези, които реално трябва да вземат решение на есен, не са хората, а са политическите лидери и площада, партии. Броя на хората, които са на площада, намалява, а те стават все по-агресивни и по-агресивни. Това абсолютно не е вярно. Те първа предстои края на лятната ваканция. Вижте вчера колко хора имаше по площада. Бих ви така препоръчал да не само да участвате вътре, да погледнете птичия поглед отгоре. А така, че ще дадете сметка, че има стагнация, протеста прегаря и затова той става агресивен. Василев, колкото намиците... по-агресивен, толкова, за съжаление, по-малко. Намиците от парламентарната трибуна вчера за властови амбиции на Румен Радев в нов политически проект ли ги виждате? Или като президент втори мандат? Аз мисля, че президента ще обяви в зависимост от събитията, които случват в държавата, промените в Конституцията, които той ще предложи в стратегическия си документ и след като обяви какви промени трябва да се случат, евентуално тогава подозирам, без да знам сигурност, че би могло да се роди нещо ново. И сега какво трябва? От кого очакваме решението? Румен Радев, който ще смекчи тона евентуално, или пък от Бойко Борисов, който трябва да вземе отново някакво решение и нещо да направи? Румен Радев няма как да смекчи тона, защото това означава да предаде хората, които са вънка на улицата. Този, който трябва да направи крачка назад, е Бойко Борисов и целият кабинет да осъзнае, че тази ситуация е непоносима. Между другото, приветствам премахването на палатковите лагери на Орлов мост, защото те нарочно ги оставиха 50 дни, за да нагнетяват напрежение между гражданите, чието общ знаменател е вън мутрите.
Значи, както се казва, от опита, който имам и наблюдението, което имам не само в България, а във всички посткомунистически държави от Централна и Източна Европа, искам да ви кажа, че това няма да бъде решение. Не може да очакваш едните да отстъпят, а другия да настъпва. Добре. Просто трябва да се получи нещо, което да бъде взаимно приемливо. А що се отнася до изборите, истината е, че все повече и повече се приближаваме до сценария за редовни парламентарни избори. Добре, благодаря ви за този коментар в нашето студио. И като говорихме за всичко това, което и президента вчера каза в Народното събрание, нека да чуем неговите думи при откриването. Българите ясно заявиха своята воля и искания за незабавни оставки. Това, което чуват и отвън днес. И хората продължават да се стичат. Оставки на правителството и на главния прокурор, честни избори и ново доверие. Тези оставки са неизбежни. И след коментара на анализаторите, време е да чуем и какво мислят политиците за всичко, което се случи вчера. И в новата сграда на парламента, разбира се, и по улиците и площадите около парламента. В студиото са депутатите Румен Гечев от БСП и Александър Иванов от ГЕРБ. Добро утро. Здравейте. Да започнем именно с протестите. Кой е виновен за случилото се вчера пред прозорците на властта? Виновно е чекмеджето на господин Борисов, тъй като това взриви българския народ, когато видя, че докато ние сме в последния вагон на Европейския съюз, господин Борисов и неговата шайка е в първия вагон по кражби. И цяла България видя в неговото чекмедже. Аз се питам конкретно вчера, господин Гечев. Това стана малко по-назад като сюжет. Това е конкретно. Хората са на улицата заради кражбите и мафията. Много просто. Конкретно, вчера виновните бяха президентската институция, която от няколко седмици вдига насочено юмрук срещу половината от българските и по-голямата половина от българските граждани. Зове за революция, въстания, метежи и така припознатите от него идеи в красивото, умното, отровното трио, зовейки за бунт последните няколко дни, доведе до това. Откраднаха протеста от интелигентните, младите хора, тези с майките, с децата, с кучетата и с велосипедите. Извикаха агитките, платени според мен, подстрекавани, да хвърлят бомби, да чупат с чукове срещу българските полицаи, които дължат, така дължим нашето уважение. Всички български граждани, тяхната работа е да спазват реда и законността в държавата. И тогава веднага ще ви кажат, господин Иванов, като имахте тези умните, младите, интелигентните, които имаха по-мирни искания, защо не ги чухте? Едно от чухме ги, абсолютно ги чухме и мисля, че какво точно чухме? Призива на обращението на премиера Борисов е към тях. Той каза, младите, които искат рестарт, ние им го даваме с отваряме преговорите за нова конституция. Защото в новата конституция... Оставка, вие не давате оставка, това е искането сега. Това го искаха, всички го искаха, изведнъж не го искат. Това продължава да го искат тези политически субекти, които по една или друга форма не са в политиката, по волята на народа, ами са така отстрани и търсят своята реализация БСП по площади. БСП е по волята на хората. Вие искате оставка. БСП няма протест. БСП имаха събора на Бузуджа, който го направих преди две седмици. Аз не знам вчера имаше ли колеги от БСП, които трошаха, чупеха български сгради и по българската полиция фърляха. БСП иска това, което иска българския народ. Това, което ние правим 3 години и половина в парламента, именно се опитваме, доколкото е възможно с гласовете си, да се противопоставим на настъпването на шайката. Освен това, президента господин Радев въобще не иска никакви метежи. Той иска оставка на правителството и нови избори. Тъй като опита на правителството да ни пробутва сега Велико народно събрание, нови конституции. Кой ще прави нова конституция? Велики народни избраници. Ама защо говорите глупости, господин Гечев? Това, което трябваше да стане, ето и в момента ние коментираме Велико народно събрание. Велики народни избраници. Коментираме конституция. А трябва да коментираме. Защо главна прокуратура, следствие и съдебните органи незабавно не започнаха разследване на чекмеджето с милиони в евро и в злато? Защо? След като лаборатория на Федералното бюро на разследване на Съединените американски щати и френски лаборатории... Темата е тук за България, господин Гечев. Кажете вашето предложение. Защо не подкрепяте промяна на Конституция, като многократно сте го споменавали? Така че, по същество, българската прокуратура в момента крие престъпление за милиони в евро и в злато в чекмеджето на премиера на България. И докато чекмеджето всеки ден са пълни с милиони... Аз мисля, че започвам сега на момент това коментара на нашото студио. Аз искам да питам колегата Гечев дали подкрепяше тези трошени нападане на български полицаи с нощи. Нали хората искаха нова конституция? Искаха свикане на Велико народно събрание. Това не е тема вчера и не е тема... Вие защо не го подкрепяте? Вие и ДПС казвате, че сте против. Велико народно събрание и нова конституция се обсъжда от парламент.
който има доверие в българското общество. 100 години няма такова доверие. Нали знаете какъв е рейтинга на Народното събрание? Като няма, няма да съгласува нова конституция. Когато има обществен договор и съгласие на ключовите политически сили, които би трябвало да представляват интересите на българския народ, тогава ще има промени. Ако не ме лъже паметта, политическа партия ГЕРБ е първата политическа сила, дори и сегашните моменти по всички социологически агенции. Това не е така. Може от този ден вече това, не е. Това според вас не е така. Не само според мен. Да, всички политолози го казват, които са в това студио. Разликата е малко. Вашите политолози, като да. Първа политическа сила е ГЕРБ. Възпроизвеждане на избори сега би възпроизвел същия парламент. Призивите, които имаме от ГЕРБ и това, което събрахме подписите над 120, за да внесем нов проект на Конституция, открива дебата за рестарта. Именно този рестарт за нова съдебна реформа, за продължаване на съдебната реформа е по препоръка на Венецианската комисия и на Европейския съюз и на комисията ГРЕКО. Това, че вие това признахте... искат българските граждани, това искат младите интелигенци. Венецианската комисия не препоръчва чекмеджета в милиони и злато. Или Венецианската комисия ви го е препоръчала? На съдебен съвет и на прокурорски съвет. Намаляване на мандата на. Имаме новина. Господин Иванов, това, че и от ГЕРБ признахте, че предлагате един несъвършен проект, който беше доста критикуван, както и хора, между другото, и от ГЕРБ, така и от протестиращите. Не даде ли повод всичко това да се случва в момента? Ако беше поизпипан, неизбързано по този начин? Аз пак не разбирам. Ние отворихме дебата и внесохме проект на Конституция. И само да кажа на нашите зрители, че някой ги манипулира, особено президента и основни там други протестери, които, пак казвам, крадат мирния протест на българските граждани. Повече от 120 подписа. Коалиционни си партньори се разбрахме и ги внесохме като проект заедно, като имаме и три въпроса за референдум, които мисля, че е резонно да попитам българските граждани. Питайте депутатите от ВОЛЯ как са се убедили. Аз ви казвам, че ние внесохме този проект като основен дебат и на българските граждани трябва да обясним, че ако се свика и като се свика избори за Велико народно събрание, представителността на българските граждани с 400 велики народни представителя, две трети от тях ще бъде променена българската конституция. Вие вярвате ли, че ще съберете 160 подписа? Едва събрахте 120. Ако има трезвомислещ парламент, но както видяхме БСП и ДПС, новата стара коалиция, вчера, които седяха и си слушаха президента, неговото изказване единствени зала, явно заявява, че няма да го подкрепят. Надявам се да се намерят съвестни сред тях, както много път са заявявали, че и БСП и ДПС искат промяна в Конституцията, да го направят, да свикаме Велико народно събрание. Единствено начин за свикване на Велико народно събрание е от Народното събрание. Най-после ще попитате и мене нещо. Представителя. Предаването... Имаме време, не се притеснявайте. Гости съм на предаването да, имаме време за благодаря ви, че се сетихте. Та първо, вчера, когато аз и колегите ми чухме, че Движението за права и свободи не подкрепя свикването на Велико народно събрание и нова конституция, нали така? Ми ние веднага разбрахме, че гласовете са били събрани още предните дни. Пред България се разиграва цирк. Никога Движението за права и свободи в това правителство не е гласувало против ГЕРБ, ако ще минат гласовете на ДПС с някои други и нещо ще спрат. Те гласуват против, ако гласовете са уредени. Кой се е съмнявал, че ВОЛЯ, която се врътка по 1500 пъти на ден, няма да подкрепи, ще подкрепи? Ами, отворени са чувалите, бе, дами и господа. Чувалите са отворени и чекмеджето върви към тези чували. Те го чакат на завоя на господин Борисов. Те му видяха златото и милионите. И искат как няма да събере гласове. Не ни занимавайте, се обръщам към политиците от управляващото мнозинство. Не ни занимавайте с вашите измислици с Велико народно събрание и с конституции. Следствие, прокуратура, парите откраднати от българския народ ги върнете. И тогава ще кажете, говорим за конституцията. Като кажете, кои министри, примерно от ГЕРБ, имат хотели по морето много. Кажете един случай, престанете да говорите като президента, мафия. Добре, веднага кажете да ви кажа. Нещо обективно. Господин Иванов, да, но вие като народен представител трябва да се сезирате прокуратурата, видях, когато знаете за... Блестящо видях отвърденото, верифицирано фото. Нека да чуем отговор, органи. Нали питате? Ами да го чуем, да, това, което видя целият бъл... сигнал, кажете. Не, вие отговорете къде са парите на, на премиера ви в неговото чекмедже, в неговата спалня. Защо глупости и такива ланарди, които може да се направят? Кое глупости? Че има милион в чекмеджето ли? Ма вие къде сте? Вие ли сте ги видял? Веднага оставка на Борисов. Ако вие сте ги сложил, кажете. Аз не съм ги видял лично. Явно вие сте. Откъде знаете, че ги има там? Аз знам, че ги има, защото ги видях във верифицирана снимка. Къде ги видяхте? Във верифицирате вие. Целият народ видя. А какво видял? Първо отговорете премиера ви. Пак ви казвам. Лидерът вие, на ГЕРБ, къде са милионите и златото? Вие подкрепяте и чупането на български добре. Парковете. Явно повече въпроси ще си задавам, но колко на републиката
краде в милиони, в злато и в евро. За насилие. Естествено, че българския народ ще излезе на улицата. Господин Гечев, като споменахте позицията на ДПС вчера, експертен кабинет с министър-председател от ГЕРБ и от втората политическа сила вице-премьер. Как гледате на такъв експертен кабинет? Възможно. Това е хумор, сатира и забава. Позицията на Българската социалистическа партия е категорична и ние изразихме много ясно председателката на партията и лидер на парламентарната ни група, госпожа Нинова, каза преди изявлението на ДПС, че ние няма да участваме в никакви комбинации. Комбинации в стела Пеевски-Борисов, в които БСП да участва. Категорично не участваме. ДПС гласува вчера против, пак ви казвам. Защо искате да подложите българските граждани и предложите нов кабинет? Целият екип управленски, а кой управлява? Воля, моля, всички без БСП управляват с шайката, определена от техния депутат на ГЕРБ. Вчера с кой изслушахте президента Радев, разделителя на нацията, вдигащи юмрук, зовещ за бунтове? Веднага ще ви кажа. Вие и ДПС, новата стара коалиция в кабинета Корешарски. Мога ли да ви отговоря? Моля българските граждани, тези, които са мирно протестиращи, интелигентни, млади, мислещи хора, да се задушат, те ще отговорите, разбира се, след като ви задавам въпрос, трябва да отговорите. Да, нека да ви отговорим на въпроса. Защо гледате? Отговора го видях вчера целият български народ. Какво видяхме? Не видя. Че президента и вице-президента излезнаха от президентството и между хората дойдоха в парламент. А вие защо не излязахте? Излязахте ли сред хората? Вие излязахте ли като депутат? Не си пеша, си дойдохме. Както от паркинг за пеша за 10 минути си дойдохме до парламента. Да, но само, там, че... където нямаше протестиращи. Той само, мина през протестиращите. Вие ще посмете ли, като питам ви като депутати, да минете през протестиращите? В същото време, докато президента на републиката минава през представителите на българската общественост, ръкува се с тях, разговаря и си влиза в пленарна зала, премиера с чекмеджето се е скрил като мишок и не знаем откъде излъчва. Той не е от правителството. Поставям въпрос на националната телевизия. Вие като излъчвате, откъде излъчва премиера на скрити заседания на Министерски съвет? Защото той може да отвлече някъде, аз не знам. Кой не излъчва от Министерски съвет? Премиера беше в Европа последно и договори. Премиера се е скрил като мишка, срам го е и го е страх да излезе при хората. Намаления бюджет на Европейския съюз. България пак помилвана по главата, както се казва, и ще бъде подпомогната от Европейския бюджет. Да ви върна на този въпрос. Експертен кабинет с министър-председател от ГЕРБ, но името му да не е Бойко Борисов. Това възможно ли? Тези коментари в момента са излишни. Виждате, че ние събрахме и открихме дебата, който беше заявен за нова конституция с над 120 подписа. Аз не знам защо колегите... Добре, управление на инат на ГЕРБ ни наблюдаваме. Не виждам управление на инат. Тези протести имаше ескалация на напрежението. Да, тази ескалация от кой беше направена? Попитайте организаторите. Знаете ли, че по закон те са отговорни за всяко увреждане на имущество, за всички български граждани, за всички български полицаи, които са в болница? Питайте организаторите. Кой питайте първи ще отстъпи и на кого нервите няма да издържат? На вас като управляващи политици, на полицаите или на протестиращите? Кои бомбите, чуковете, бесилките, черните чували, ковчезите, това ли иска президента, това ли иска стоеното трио? Не ми отговаряте на въпроса. При какво условие бихте подали оставка? При какво условие бихте подали оставка? Това е нещо, което ви се е случило. Кога най-отговорното, което можем да направим в момента, го казахме, кое е проект за нова конституция, рестарт на системата, това, което беше автентичното искане на българските граждани, на тези български граждани от чужбина, които заявяват, че имат резерви към управлението, искат рестарт на системата. Ние това направихме, това е най-отговорното. Тоест, оставка не. Най-отговорното в момента е да оставим България без работещ парламент, ако че и БСП и ДПС в Господин Гечев, вие от БСП наистина ли смятате, че в момента хората ви припознават и като силната опозиция или вашата функция беше иззета и от президента Румен Радев, а и от неправителствени, т.е. непредставителни партии? Никой не ни е взимал никаква функция. Поведението на БСП в парламента е изключително ясно. Вижте всичките ни гласувания. В интернет може да видите как сме реагирали на всички предложения на комбинациите ДПС-Пеевски ГЕРБ. Така че нашата позиция е ясна. Второ, позицията ще се изясни при избори. Ако колегата е убеден, че ГЕРБ все още са водеща политическа сила, което е хумор, сатира и забава. Но ако това е така, добре да е така, ми отивайте на избори и печелете. Вие пак, дадете ми живи и здрави. Вие готови сте да спечелите тези избори? Само, че се страхувате от изборите, но българския ГЕРБ народ... ГЕРБ никога не се страхува от избори, дори в служебно правителство не. На Румен Раде. Видяхте, че сме първа политическа сила. Така както с нощи жандармерията буташе младите хора и ги репресираше на България, полиците на София, по тъмна доба. Защото така и българското общество в момента ще избута ГЕРБ, няма друг начин. Защото помнят
бели автобус, Орешарски така. И шефа на ДАНС Делян Пеевски. Благодаря ви за този коментар. Герб са в паника и са се отправили волен и волен от президентската институция. Някой да попита президента тези особено хора, които са се на този разговор. Очевидно няма да можем да стигнем до някакъв друг финал. Благодаря ви много. Както казах вчера, освен политическите страсти, имаше и пострадали журналисти, отразявайки протеста. С колегата Николай Минков сега ще говорим. Той беше един от пострадалите. Останете с нас. С спрейове, които и в момента... Бързо! Бързо, флешера! Така, видяхте кадрите от вчера. Това е само една малка част, разбира се, от тях. Дори не гледахме една част от тях и на живо. И можете само да си представите ние като колеги какво сме изпитали в този момент. Николай Минков вече е тук в студиото. Здравей, Ники. Здравей, Ириси. Как си? И добре съм. На фона това, което... Между другото, аз за първи път гледам тези кадри в момента и исках да си спестя изживяването отново и... Доста страшно изглеждат. Разкажи ни, да, защото аз пак казах, едно от нещата беше от прякото ти включване в обедните новини, когато ние видяхме как едва си поемаше въздух, малко по-късно видяхме и как падна. И всъщност наистина беше страшно. Какво преживя? Какво се случи? Видя ли? Да, видях. Видях с колегата Михаил Врабчев, бяхме на първото включване, живо включване в обедната емисия, точно пред полицейския кордон, на който беше блокирал Дундуков. В същото време около нас имаше само жени, а протестиращите се бяха отдръпнали може би на около 6-7 метра, където бяха складирани бали. И както се видя и току-що, те почнаха да хвърлят бали към полицаите. Тогава аз правих това включване. И станахме свидетели как някои от протестиращите направиха опит да запалят балите. Явно тогава е последвала заповедта от началниците на силите за сигурност, които контролираха този сектор, те да преминат настъпление, за да не предотвратят запалване на балите. При тази атака бяхме журналисти. Не знам около мен дали имаше хора, защото все пак аз бях на стендъп позиция. От колегите имам предвид, но протестиращите бяха зад нас и на практика ние поехме с Михаил Врабчев този удар, който освен с помощни средства да употребим тази полицейска терминология, каски и щитове, имаше и спрейове от едни кенове. И фактически аз направих пряката линия. Това беше поредното обгазяване, ако мога така да кажа, на мен, защото преди това имаше още 3-4 пъти, но много в по-лека форма. Разминаха ми само с повръщане, да, бяхме и това също, и нищо по-специфично. И останах на място, защото нямаше кой да поеме този удар, тъй като ние бяхме в кордона. Когато и да повикаме, Сашо Марков беше на друга позиция, стендъп позиция, той също правеше постоянни преки линии. Боряна Черганова на Черганова беше, нямаше кой да ни смени там, аз и не съм искал. Но явно тази доза мощен спрей, който съм поел и с гърба си, и с главата си, се оказала фатална. Продължих да работя, защото той, когато е мокър, той предизвика силно лютене, но реакцията му настъпва в последствие. След това ни избутаха с щитовете, получих лек удар с щит, който не се оказа фатален при изтеглянето. Изместихме се на друга стендъп позиция. Меги Стойчева, редакторката, ми каза в слушалката, че има второ включване. Тогава вече пристигнаха линейките, имаше човек, който е колабирал на земята. Отразихме и този инцидент. Впоследствие се оказа, че той не е получил нито хипертонична, нито хипогликемична криза, а същите симптоми, които аз съм получил в тази тежка форма. Последва последното включване с мен в емисията и тогава явно, както му обясниха вече в ИСУЛ, прекалената доза от този лютив течен спрей се оказа влияние, страшна пареща болка в областта на очите и до там аз губя спомен. Наложи се и намеса на лекарски екип? Следващият спомен, който беше, че аз бях реанимиран в линейката. Научих, че съм от медиците, че съм получил конвулсия, гърч и диагнозата е химично изгаряне на коронеята и конъюнктивитния сак. Това е термина. Така действал този
полицейски спрей. Сега, много е така важен е този разговор и заради това, че не малки упреци получават журналистите на терен. Хората стоят вкъщи като че ли си мислят, че е много лесно това да се случва. Ти отразяваш вече втори месец буквално от какво се случва, а това не са ти първите протести. Как се работи така? Яни, разкажи на място, за да може и нашите хора, които сега ни гледат, да си дадат сметка. За човек, който не е свикнал, е страшно. Това е като на бойно поле. От едната страна хвърчат павета, самоделни бомбички, прътове за яйца, домати. От другата страна отговарят с щитове, с, както стана ясно, с лютиви спрейове. Сега ти имаш и реакцията и на военен репортер. Нека да го кажем. Тоест, знаеш... Проблема при мен е, че аз и колегите от посетител нас сме свикнали, които обикновено ги отразяваме и може би това не изигра лоша шега. Ние искаме винаги да сме на първата линия, за да покажем най-точните, най-правдиви кадри, защото това е работата на журналистите. И може би това не изигра на моменти така лоша шега, ако мога да си позволя такава формулировка, защото ако бяхме малко по-предпазливи, ако се бяхме изтеглили по-назад, но пък нямаше да се видят тези кадри. Вербалните неща, онези заплахи и на една ръка разстояние да чуваш някакви обиди към теб, как ти влияят? Ако ти не си, нека да кажа, ако ти не се абстрахираш психически, т.е. да ги пуснеш край ушите си, няма да си свършиш работата. Но иначе това е изключително изпитание за твоята устойчивост, професионална, морална, етична, духовна. Понякога си губиме и ние нервите, контрола, реагираме. По-притеснително на нашите близки, роднини, приятели и колеги, които следят това които ни гледат на живо и се чудят, нали, как издържаме. Трябва да издържим. Този протест ми беше 26 или 27 поред от началото. На колегите също, които редовно сме там. Това ни е работата. Ние осъзнаваме рисковете, които поемаме и в крайна сметка да покажем, ти каза, най-добрата гледна точка, за да могат хората да разберат онова, което се случва. Ние не показваме сега и твоята риза в какво състояние беше от вчера, заради всичко, което беше и по теб, и по другите наши екипи. Надяваме се. Да кажем само, че и колегата Мирослав Милков също пострада в болница също така. Да, в още самото начало. Да. Скорошно оздравяване и на теб, и на тях. Аз знам, че отново ще си вършите работата така, както до сега, професионално. А сега отново към ситуацията тази сутрин. Какво се случва? Знаете, че днес отново има заседание на Народното събрание. Александър Марков, включваме сега с обобщение. Здравей, Сашо. Добро утро от един от входовете на парламента. Към момента на площад Независимост всичко е спокойно. Преди 30 минути започнаха да пристигат народните представители, които и в момента идват за началото на заседанието. Този вход на парламента е плътно ограден от полиция и микробуси, които не позволяват на протестиращи, каквито вече започват да се събират, да дойдат в по-близък контакт с тях. Има около 10 протестиращи към момента. Това, което успяваме да видим и да чуем от тази позиция, които скандират оставка всеки път, щом народните представители влязат в сградата на парламента. Както се вижда, движението по булевард Цар Освободител в момента е отблокирано, след като тази сутрин в 3 часа полицията вдигна блокадите на Орлов мост и на ректората на Софийския университет. Палатковия лагер, който се намираше на Ларгото, в момента е изместен на островчето през стълбите на партийния дом. Така че такава е ситуацията към момента тук. Благодаря ти, Сашо. Чуваме отново. Се събират протестиращи около сградата на Народното събрание. Следим ситуацията там с нашите репортери. Но пък, ако имате възможност, скочете до Созопол там с богата концертна, филмова, театрална и литературна програма. Продължават празниците на изкуствата Аполония. От Созопол включваме Александра Гюзелева. С повече информация за това какво ще гледаме днес. Шани, здравей! Здравей, Хриси! И малко по-късно ще съобща кои са концертите, театрите, събитията днес. Един акцент избираме за сутрешните включвания от цялата програма. И днес ще си говорим с Асен Агов за неговата книга «Добър вечер, дами и господа». Представянето и тук на Аполония беше снощи. Тази книга, чрез лични истории, чрез родови истории, всъщност разказва не само за последните 30 години, а за целия 20 век. Даже започва малко по-рано с историята на вашите прадядовци и дядовци. Добро утро, господин Агов. Добро утро. Насочвате и адресирате тази книга към 20 годишните. Един разказ за 20 век към и не само към 20 годишните. Защо именно към тях? Защото трябва да се знае, за да не се повтаря. Тъй като България преживяла много злощастни моменти.
много българи са загинали от ръцете на други българи. Следователно, това трябва да се знае, за никога да не се повтаря след това. Второто нещо, което е много важно, е да се разбере, че свободата се отвоюва. Тя не се подарява. В 90-та година се бунтувахме, но в крайна сметка събитията ни донесеха свободата в цяла Европа. Тоест, не можахме да отвоюваме както трябва или нямахме достатъчно сили за това нещо. Сега настъпва момента, в който трябва да се окончателно затвърди свободата, да се утвърди справедливостта и да приключи проклетия преход. Може би това е вашия коментар за събитията с днешна, вчерашна дата, а и за това, което предстои, така ли е? Аз съм го написал в книгата си, а книгата приключих през декември миналата година. Тоест, сякаш съм надушвал, че се очаква такъв бунт, какъвто има днес. Защото наистина държавата в продължение на 20 години не е извършила нито една от онези реформи, правителствата не са извършили реформите, които са необходими за това, за което говорих преди малко, свободата и справедливостта. Има как да стане това нещо и то, не е, и то е много просто, но не по начина, по който го предлагат хора, които са загубили всякакво обществено доверие. Има ли аналог това, което става в момента, протестите, напрежението? Можете ли да направите аналог с друго събитие? Ами, много ми прилича на 90-та година. Не на 97-та толкова, не на 13-та. Прилича ми на 90-та година, защото става въпрос за същото. Тогава се борехме и бяхме на улицата за свободата си и бяхме пак такова голямо множество. И изведнъж се останахме излъгани. Свободата ни беше отнета от олигархия, от чурбаджии, които са като феодали в съответните градове, от правителство, което разчита на тези хора, за които говорих току-що, за да може да се крепи на власт. Тоест, това състояние трябва да получи своя край. И слава Богу, младите хора в България разбират това нещо много по-добре, отколкото моите връстници. Да ви върна към младите хора и към старата история на България, стара-стара, имам предвид началото на 20 век, когато съдбите на вашите дядовци, на вашите родове, от едната или от другата страна, от лява, от дясно, те се преплитат в цялата тази драматична история на 20 век. Ами, тя е толкова драматична. Няма по-драматична история, според мен, в никое друго столетие от историята на България. Защото, пак казвам, във войните загиват около 300 000 души. Все загубени войни. България губи поредни войни. Печели една единствена война с Сърбия, която е подстрекавана от Русия, за да свалят Александър Батенберг. След това намесата на Русия в Септемврийското въстание, в атентата в Света София и прочее, всичко това нещо трябва да се знае, защото сега можем да намерим аналозите в това, което прави Русия в Европа, което прави в Украина, което прави в Беларус или в Грузия. Да ви върна към Аполония. Тук вие сте били преди 36 години на първата Аполония. Преди колко точно? Аз съм един от първопроходниците, да кажа, на Аполония. Други основаха Аполония, но бях на първата академия по изкуствата и след това на първите празници на Аполония. И трябва да кажа, че тогава беше наистина много така любопитно, защото беше съвсем нова форма. Радвам се, че се е запазила тази традиция в продължение на 35 години. От тогава не съм идвал, защото след първата Аполония престанах да сътруднича на тази инициатива, но виждам сега, че отново се събират интелигентни, будни хора, с които сме горе-долу на едно мнение. Много са историите тук. Много ви благодаря. Няма как да обхванем целият този период. Няма как да говорим за работата, за журналистическата работа на... Заглавието говори достатъчно. Заглавието говори достатъчно. Това е фраза, с която станахме много популярни в българската национална телевизия. Това е всъщност първото обращение към зрителите, не с другари и другарки, ами с дами и господа, нали така? Да, точно така. Коя година? Това е в март 90-та година. Така че за всичко това прочетете книгата на Асен Агов. Добър вечер, дами и господа. Под заглавието от бягството на България към свободния свят. Сега в този разговор само открехнахме една малка част от нея. Това, което предстои днес на Аполония, театрална филмова програма, както стана дума. Също така можете да гледате спектакъла Мариус на 50. Много очаквано събитие тук на сцената на амфитеатъра. От книжната литературната програма представяне на книгата Аполония Понтийска и много
още други събития, за които се надявам, че ще научите повече в утрешното ни включване. Хриси, към теб. Благодаря ти, Шани, със съобщението за това какво се случва на Аполония в Созопол. И сега на финала на нашето предаване отново да погледнем какво се случва около Народното събрание. Днес също ще има заседание в новата сграда на парламента. Виждате кадри на живо. И днес протестиращи се събират около Народното събрание в триъгълника на властта. Виждаме и, че ситуацията към момента е напълно спокойна. Отново засилено полицейско присъствие, разбира се, за да се осигури обществения ред, но движението също по булеварда е абсолютно спокойно. Напомняме, че и блокираните кръстовища на Орлов мост и на ректората на Софийския университет също са освободени. Още обобщение може да видите в обедните новини по света и у нас. Благодаря ви, че днес започнахме деня си заедно до 3-3 минути преди 7.